ще видим хорото Базаурската. То е част от кампанията да спасим едно българско хоро. Хорото Базаурската е от село Дибич, община Шумен. Тактовият размер е 2/4, играе се смесено от мъже и от жени и музиката към хорото е оригиналната. Кой ти показа това хоро? Хорото ми е показано от Живка, секретар на читалището и нейния съпруг Иван Хараламов. Добруджанската етнографска област, а хорото си е типично северняшко. Да. Понеже Шумен се намира точно на границата между Добруджанската етнографска област и северняшката етнографска област, и затова там в нашия край се играят както добруджански, така и много северняшки хора. Това си е типично северняшко хоро.